И Young Fisherman, днес отново сме с Венци, пътуваме към реката. Дано да имаме някакъв успех и да излизат кефалчета сега следобедно. Нека да види. И така, дано да успеем да изкараме някоя по-голяма риба. И дано това дано да не си остане само дано, а да реализираме нещо. И така, пожелавам ви на вас приятно гледане. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката. Силата, бате! Видява силата какво прави? Хо-хо-хо! И на какво? На какво? На какво? На тайнито! О, удари му! Директно за спана. Виж къде си стоя. Да, бе. Сега ще ми го приводна много пъти. Хора, с първото мятане риба. Някога с първото мятане не е много добре. Ето го кефалчето. Айде, да бяга. Вадиме. Цак. Мале хора, той има някакви листа в устата, вижте. Вижте. Гледайте. Има някакви листа. Ай. Просто ме чукна един път, два пъти. Оп, и на третото просто взе. Просто то там е леговището на кефарите. Венци, не си с правилната примамка, момче. Слагаш салмото. Да, бе. Слагаш салмото, брат, и всичко става. Гледайте, хора. Закачи се това наклона. Гледайте, фанах кефал и се закачи наклона. Отивам да го откачам. Гледайте как се закачи. Гледайте, заклона. Майко! Намери ли си воблерче? Май, Венци си намери нещо воблерче. И той постига на него и той почва обратно. Надолу като ракета. Обаче знае ли ще правим? Ево, това умря от тайни. Какво умря от тайни, бе? 50 санта, брат! 50 санта! Това си подарък. То хапан, бе, брат. Чакай, не се гърчи. Чакай, бе, ей! Бре, как да те откача по-бързо? Айде, тръгвай си. Ей! Страшен палавник. Малък мазен палавник. И хора, отново на само тайни. Разцепва бара. Пета рибка за днес. Топ реклами. Линк в описанието. Ето го, хора. Мале. Шести ми е това. Шести. Гледайте, хора, мизичка. Вече се спъна това камик, бе. Камик. Какво ти викам, бе? Ай, не мога.
Внимай да не се удариш, че знаеш как боли. Право тук надолу. Ей! Само надолу. Право, нищо, че 4 метра. Ой! Мали! Гей, как се затува? Не бе, брат! Пази се! И заради тази цаца селата се различава. Тази цаца. Ай. Гледай каква риба. Дрънкалка. Там колко ще да е. Ого! Лайф шот. Венци, тия дрънкалки, що си ги пропуснал? Майко! Ужас! С трите жила. Добре. Мерси. Дай ще държи двете, ако нещо. Я фани моето, бе, митач. Да, бе, той 20 ръци има. Скачи. Ай, оба. Дай. О, айде. Абе, брат. Който изкъси бутуши. Е така. Мали! Тъй го прелива, бе! Не, прелива! Дигни си кръка, да, дигни го, да. Не мога да Дигни си кръка, бе. пусти! Мина ли, бе? Минах. И пак пушаха, бягат напред. Абе, брат! Венчеславе! Няма как да смиши. Майко! Не! Не! О, не! О! Не! Чува днескашния риболов. С едно леко марешко душче. Не, бе! Абонирайте се за канала и отидете към следващите видеа в канала. Айде! Не!